Искам да ти видя нещата. Това ли ти е, бе? Здравейте, простолюдие! Добре дошли на Валю Клипа! И днеска ще правим форма. Днес ще печелим робъкси! Маля, как го пусна? Маля, след малко ще ви пусне един джемскер. О, не мога просто. На 3 секунди, бе, бро. Защо не говориш? Говори.